Ето тук ще снимаме. С тея шубраци гадни. Ама пък е много яко, виж по-оранжево. Ще кажеш, че е есен. Да. Чакай да не падна в някоя дупка, че после ще ме търсиш. Еми, няма да е голямо за... Добре. Аз намерих растите вече, да, не ми трябваш повече. Танцуващата милита. Да. Имам нещо в гащи. Така. Сега е време да ти покажа роклята си. Part 1. Тая рокля съм обличала 3 пъти. Все за снимки. И... още си с етикет. Оле! Махни се! И изведнъж милите с рокля. Като принцеста... това беше пепеляшка, само ще наобратно. Или тя се превръща в да. Пепеляшка, пък... Аз ставам на принцеса. Така. Това е моят туалет. Прекрасен. Да. Сега ще трябва обаче да ме снимаш... да не ми се виждат панталоните. Не, аз точно тях ще снимам. Да, знам. Затова да предупреждавам, защото предположих, да, че тях ще снимам. Да, разбира се. Вижте колко шипки има тук. Това е точно по темата. Много е хубаво. Ето, вижте. Дреста за ядене. Опитай. Бяха за запек, нали? Така, значи снимаш от тук нагоре и ще стракаш. От тук нагоре. Ето така само. И ще стракаш, докато аз се боря с будилите. Да. И ще видим какво ще стане. Борбата е безмилостна, жестока. Така. Аз съм до тук, след малко продължавам. Панталони да ти снимаме. Да, те много си кетките, на... така. На роклята ми. Така. Добре, трябваше да така да съм на бала. Визията да завършим. Да. Това ми беше фитнеса за днес. Браво. Ами ти капиш тук. Да, не са комари. И тая на дупка. Ей, това ти говори. Може да заробим труп. Доволна? Да. Помахай на камерата за довиждане. Бихме лука. Лука умря. Плачеш ли? Ужас! Продължаваш да го нараняваш. Умри! Thank you.
Трай бе, отгоре. Мисля, че половината останах в чинията. Много ще облизва. Стига толкова. Добър. Та-да! Yeah.